експлоатацията има много лица. Човешкото достоинство е неприкосновено. Никой няма права на теб, над тялото ти, над парите ти или над действията ти. Работя в публичен дом. Всяка седмица пращам пари на семейството ми в България. Тъй като бях болна, не можах да работя и да изпратя пари на семейството ми. Миналата седмица бях в България, за да ги посетя. Те ми затвориха вратата под носа. Това не е правилно. Моят съсед ме видя миналата седмица в кръчмата, в която се събират мъже, които проституират. Сега трябва да му работя без пари, иначе ще кажа на семейството ми. Това не е правилно. Влюбена съм до уши. Моят приятел иска да емигрираме в посока морето, на топло. Искаме там да си купим къща и да създадем семейство. Заради това работя 7 дни в седмицата на пътя. Изведнъж с парите той си купи спортна кола. Това не е правилно. Можеше да си позволя отпуска. Имам нужда. Но не, работя всеки ден, без да спирам. Иначе ще загубя стаята си. Шефката казва, че трябва да обслужа всеки клиент. Това не е правилно. Един редовен клиент, който всъщност е много мил, ми каза, че всички тези неща, свързани с данъците, не ги правя както трябва. Ако не го правим без презерватив, щял да го каже на полицията. Това не е правилно. Един познат ми помогна да дойда в Германия и ми помага в много други неща, като да си намеря квартира, да се оправям по институции и така нататък, тъй като не знам добре немски. Замяна иска да му давам повече от половината си изработени пари. Това не е правилно. Ако не си сигурна в нещо, дали то е правилно или не, нещо, което изискват от теб или как някой се държи с теб, на всяка цена се довери на шестото си чувство. Само и единствено ти решаваш кое е правилно за теб и кое не. Ако искаш да промениш нещо, ако си нещастна или изпитваш страх от нещо, обърни се към хора, на които имаш доверие, или потърси някой консултативен център. Достоинството е неприкосновено. Разгледай добре. Има още много клипове на други теми.